Варна, уважаеми зрители, ще бъде домакин на кунг-фу спектакъл, който представлява нов поглед към традиционните китайски бойни изкуства, представени по атрактивен и съвременен начин. Той ще се проведе на 3 юни в зала 1 на фестивалният и конгресен център в морската столица. Началният час ще бъде 18 часа и 30 минути. Какво да очакват почитателите на бойните изкуства, ще научим от майстор Шън Фей, чието ученици ще бъдат участници в спектакъла. При нас в студиото е и един от неговите ученици, Меги Ангелова, която е и организатор на предстоящия кунг-фу спектакъл. Добро утро! Добро утро! Сега да кажем, че сме с една масичка, защото в края на нашия разговор майстор Шън Фей ще направи демонстрация. Ще ни покаже някои от уменията си, но както вече анонсирахме, на 3 юни ни очаква кунг-фу спектакъл, който ще зарадва със сигурност почитателите на бойните изкуства във Варна. Какво всъщност могат да очакват зрителите от това представление? Това ще бъде първият по рода си кунг-фу спектакъл в такъв вид, специално в България, с сценични костюми, с много епична музика. Участват само ученици на Лауше от Шън Фей, от Варна и от няколко други града в България. Най-старите ученици, които ще участват, тренират вече 20 години, те са едни от първите му ученици. Най-малките са всъщност ученици на един от неговите най-стари ученици и са на възраст около 10-15 години. Тоест, те си предават знанията. Три поколения ще участват на сцената. Това ще бъде наистина много хубаво. А колко всъщност ще бъдат общо участниците в спектакъл? Над 30 участника, да. Ще има двубои, ще има самостоятелни форми, да. Има много атрактивни оръжия. Сопи, копия, алебарда, юета, ако ви говори нещо. Различни видове китайски оръжия и въобще ще бъде много атрактивно. Да. Нека и майстор Шън Фей да ни каже всъщност какви са вашите емоции така и очаквания за предстоящия спектакъл. Това отдавна има идея да прави китайски кунг-фу спектакъл. Това е първ път и в България. Утрешно бойни изкуства от моята идея за ученици, български ученици, вече има 20 години. За този път и гордо 35-30 нагоре, повече 30 часа. Да. Вие сте пето поколение майстор в линията, сега да не объркам, Лянша Ба Гуаджан и приемственик на линията Дзянша Тайдзи Цюен. Какво всъщност можете да ни разкажете за тези линии? Това е много интересно, защото китайски бойни изкуства от история. Има традиция. Традиция е първо майстър, втори, трети. Това е една линия. Обаче от първо майстър до моят сега пет пагуаджа. Много важно, защото това направо е една линия. Да. Затова китайски това традиция е много важно. Е влиза два система. Когато влиза в това система, ти можеш да учи и чистко. Ако не, само гледа външното. Вътрешно нищо не знае. Чан Ши Тайджи Чен казва, Козгун Чан. От него учи преди 23 години. И различно видове. Пагуа Чан, Тайджи Чен е различно. Обаче всичко е вътрешно бойно изкуство. Те са много високо майстри. Всъщност, като казахме вътрешното бойно изкуство, вие сте основател на няколко клуба по вътрешни бойни изкуства. Какво всъщност трябва да знаем за вътрешните бойни изкуства? Какво развиват и каква е тяхната философия? Да, интересно. България има гордо няколко има клуб. Варна, София, Враца. Да. Вътрешно бойно изкуство най-важно развиването вътрешно чувство. Енергията. Всички сега учи като всеки система, учи като бойни изкуства, като външното. Мускули, причина, силен. Точно това трябва да твърд. Обаче вътрешно трябва да промяна твърд, промяна силен. Става меко тялото, като водата. Тогава енергия може да върви, може да промяна човек. Може промяна вътрешно всичко. Това за човек колкото важно. Да, много важно. Важно е.
Много интересно наистина. Как се запалихте всъщност вие по бойните изкуства? Каква е историята на майстор Шан Фей? Аз от малък, помня като от 5 години вече е интересно в бойни изкуства. Не разбира, обаче е много интересно. Навсякъде търси. Търси интересно. То 13 години започва учи. Още до 18 години тогава и вече има майстър. Първо няма майстър. И постепенно вече има, аз имам 5 майстри. No. От външното до вътрешно. Ето сега. От вътре най-интересно по изкуство. Защото вътре има китайска философия. Най-интересно. Има ли интерес от страна на децата? И всъщност, има ли деца, които тренират в вашите клубове? Моята клуба е по-трудно за децата, защото не може търпи. Много търпение. И защото е бавно прави. Не е първо. Да. Затова не като спорт. Трябва да по-голям човек. Примерно до 16 години нагоре. Може вече по-търпи, по-слуша. По-съзнание вече. Вече има по-голямо съзнание, да. Както се казва. Да. Но все пак има ли деца, които са и търпели? Може. Когато, ако което има теча, може и търпи примерно 8 години. Може. Пак може. Трябва да се бъде чал децата. Да, всъщност, Меги, да ни разкаже как се запали по бойните изкуства. Ами, аз от дете. При мен нещата станаха много спонтанно. Спомням се в един момент, майка ми говореше с някого по телефона. И само извика от другата стая: Меги, искаш ли да тренираш карате? Аз бях трети клас, нали? Затова аз казах да! И така се почна всичко. Имала съм прекъсвания през годините, естествено, докато човек намира себе си, израства и така нататък. Минавала съм и през, за кратко през ушо стилове, вече през, след години вече имах щастието да срещна истински майстор. Бързо се запознах с негови ученици, след това те ме заведаха при него. И от тогава всъщност започна една по-динамична вътрешна работа, защото, както каза той, малките деца не търпят. Малките деца до горе-долу 15 годишна възраст имат нужда, имат страшно много енергия, те имат нужда да я разходят, имат нужда от някакъв външен стил, който да така да им помогне да култивират тая енергия. Обаче след като човек вече надхвърли 25 нагоре, вече започва да се ориентира повече към вътрешната работа. И всъщност така изминаха повече от 10 години вече се познаваме с майстор Шан Фей. И бих казал, че това оказва доста голямо влияние върху живота ми. Изграждат се качества, вътрешна стабилност, по-ясна идея на къде върви човек, повече дисциплина също така и много-много други качества. Много може да се говори по темата. Сигурност. Със сигурност е така. Колко важно всъщност е постоянството? Това е най-важно. Нормално хората не може да търпи. Не може да търпи. Търпение. Постепенно, например, учи няколко месеца или няколко години и вече се минава. Защото е много трудно. Трябва да постоянно, всеки ден, по един час, 3-4 часа. Тогава има ефект. Ако няма да постоянно, няма нищо. Няма как да се получат нещата, ако няма постоянство. Mm-hmm. Няма ефект. Да, хората в днешно време са доста, както каза и майстора, нетърпеливи. Да. Всеки иска бързо да стават нещата. Бързо да стават, но пък ето това е едно от нещата, които изискват точно именно търпение. Всъщност, има ли нещо, което не знаем за кунг-фу, за философията на кунг-фу? Кунг-фу, точно китайски, китайски бойни изкуства. От китайски идеята. От прусри. От него казва, от кунг-фу започва. Нормално Китай казва ушу. Ушу, кунг-фу е едно също. Да. Вътрешно китайски бойни изкуства, това голяма философия. Може казва от Лао-цзи. История от Лао-цзи казва Йин-Ян. Йин-Ян промяна, Йин-Ян хармония и става вътрешно бойни изкуства. Това е то. То е човек. Всеки човек има то. Обаче ние не може да развие, няма да развитие. Затова, когато развие Йин-Ян, ти развие то. Когато развие то, ти вече човек вече става. Защото ние само като или Ян, или Йин. Няма хармония. Няма хармония. Трябва хармония. Когато хармония, ти вече ти друг човек. Вече кънтал чувство. Да. Прекрасно чувство. За човек вече промяна.
Да се върнем на спектакъла. Трудна ли е организацията на подобно събитие? Със сигурност не е лесно, защото изисква голям фокус. Ние организираме точно такъв спектакъл за първи път. Имали сме други шоута, имали сме други демонстрации, бих казала, с лек артистичен оттенък. Но това е първият такъв спектакъл по рода си, който организираме. Много сме развълнувани, всички ученици се включват с каквото може, така усилено се подготвят, особено в бойните с оръжията, просто те са много атрактивни. Това ще бъде атракцията. Абсолютно, да, да, ще бъде. Да, ако има добър екип човек, получават се нещата много добре. Очаквате ли така интерес да има от страна на варненци? Все пак, то вече има. Варна си е един град, който със сигурност е много навътре с бойните спортове. Да, има интерес. Вече половината места са разпродадени, тъй като все пак това не е първо негово представяне по какъвто да е повод и по какъвто да е начин. И така очакваме интерес, но така или иначе ние пак ще го излучим по-нататък. Ще направим запис, видеозапис, да. Ще го излучим. Ще го излучим, няма да го лъжим. Ще го излучим. Да. И ще го, нали, всички ще видят така или иначе, тези, които не са имали възможност. Но все още има възможност, все още има места, така че да заповядат. Иска, ще призовем накрая. Сега да кажем обаче, че мотото на спектакъла е Небе, земя, дао. Какво всъщност е дал, майстор Фей? То, преди малко казва, всеки човек има дал. Обаче човек трябва има небе, земя, хармония. Хармонията. Между... Когато хармония, вече то вече е развитие вече. Ако си отделно чувство, небе, небе, земя, земя, нали? Човека, да. Човека. Три часа трябва да хармония. Трябва е едно. Когато е едно, вече да развие дал. Това китайска философия, това говори за човека, природен космос. Всичко е едно, ти вече разбира вътрешно какво. Духовно. Духовно. Това като истинско, може да, истинско душата. Интересно е наистина. Сега ми се иска отново да припомним за спектакъл. Къде, кога и какво ще призовете варненските фенове и почитатели на бойните изкуства? 3 юни. 6:30, фестивален и конгресен център Варна, зала 1. Ще има едно незабравимо шоу с много епична музика, с много атрактивни двубои, както казах, много дух, много вдъхновение, много огън, вятър и вода и голяма красота. Да, майстор Фей, вие така един призив да отправите към варненската публика. Добре, правиш. Към хората лоша. Към хората, какво ще призовете да за предстоящия спектакъл? За спектакъл. Да, да, да. Надява се моето спектакъл за хората, повдигам духа и за хармонията, всички цветли на чувства. И сега е време за нашата изненада. Всъщност майстор Фей ще ни покаже така някои от своите способности в една демонстрация, която ще се насладят и нашите зрители. Заповядайте, майстор Фей. Окей. Прекрасно наистина. Чудесно изпълнение. Аз ви благодаря за това гостуване. Желая ви успех и на предстоящия спектакъл. И дано така успеете да привлечете още повече ученици. Интереса на младите хора да бъде още по-голям към и вие заповядайте, ако имате време. Разбира се, това ще бъде интересно наистина да го видим.